своя страна да предполага, че това, което желаят близките на убитото момиче, не може да бъде постигнато. Определено е наказание до животен затвор, но след като се редуцира, прилагайки се член 58 от наказателния кодекс, се достига до така определения размер в размер на 25 000. Мисля, че няма да бъдат удовлетворени близки човек. Има 15-дневен срок за обжалване. Какво евентуално? След като го обсъдя с Максим Златанов, ще дам някакво становище, дали ще има депозирана жалба от наша страна във връзка с присъдата, както в наказателната част, така и в гражданската. Обезщетението също е намалено от 200 000 на 150. Претенцията беше заявена от нас именно в този размер, 200 000 лева, но съдът е този, който преценя по справедливост. Мисля, че 150 000 лева не е размер, който би следвало да се обжалва. Като не забравяме, че човешкият живот няма цена.